Диалогът между правителството, синдикатите и бизнеса се разпадна. Работодателите напуснаха тристранния съвет заради промени в закона, които ги задължават да декларират имуществото, доходите и разходите си. Ще стопира ли това спешните мерки в подкрепа на най-уязвимите българи? Темата следи Мария Ванкова. Добър вечер, Мария. Първо да уточним как се стигна до тук. Добър вечер. Работодателите напуснаха съвета за тристранно сътрудничество заради законодателни промени от края на миналия месец, които трябва да се изпълнят до седмица. А именно, вече и представителите на работодателите и на синдикатите в съвета за тристранно сътрудничество трябва да декларират имуществото, доходите и разходите си. Бизнесът заяви, че това противоречи на Конституцията и че е опит да се измести вниманието от реалните проблеми в политиката и държавата. Все пак обаче, преди да напуснат официално тристранния съвет, работодателите подкрепиха пакетът от спешни социални мерки, така се избегна евентуална процедурна пречка този пакет да се гласува от кабинета. Заседанието на съвета днес започна в тристранен формат и завърши в двустранен. За да не декларира доходите си, както промените в закона изискват, бизнесът се оттегли. С допълнението, което беше прието към закона в последния момент, се създават условия за натиск и политически и криминален. Нашите организации не получават никаква държавна субсидия, респективно държавата не е в правото си да упражнява контрол, тя трябва да го извършва. Работодателските организации ще сезират Конституционният съд. Същата стъпка ще направят и синдикатите. Те обаче остават в Тристранния съвет и ще подадат декларации за имуществото и доходите си. Надявам се, че след това ще млъкнат, защото вече в обществото се създава впечатление, че всички хора на някакви позиции в тази държава са задължително разбойници, айдуци, крадци, мошенници и така нататък. Преди да се разпадне тристранния диалог, работодателите подкрепиха пакета от спешни социални мерки. Ще се намери работа на около 15 000 безработни. Ще се дадат еднократни помощи от 65 лева на хората, на които им е отказана енергийна помощ тази зима. Еднократно 50 лева ще получат децата с увреждане, както и майките, които отглеждат децата си от първата до втората им годинка. За майките обаче има условие. Добавките ще получат само тези, които имат доход до 350 лева на член от семейството. Дори в този изпилен пакет, който според нас се опитва да гаси един огромен социален пожар с капкомер, дори в този изпилен пакет да има по-голяма справедливост, не можахме да я постигнем, съжаление, и оставаме така разочаровани в немалка степен. Синдикатите ще настояват за втори пакет от мерки до края на април, в който да се включат пенсионерите с минимална пенсия, както и безработните с минимално обезщетение. На заседанието днес се обсъди и темата за увеличението на минималната заплата. Знаете, синдикатите настояват тя да скочи на 330-340 лева, но днес срещнаха острата съпротива на финансовия министър. Не се прие и друга тяхна идея да се раздадат ваучери от 50 лева на всички, които работят на минимална заплата. Мария, за финал нека уточним какво ще се случи след напускането на работодателите. На практика това означава, че всички промени, които се правят от тук нататък и от тях зависят доходите на хората, няма да могат да се гледат в съвета за тристранно сътрудничество, което е задължително, за да се приемат от кабинета. Практиката обаче показва, особено по времето, когато Дянков беше председател на съвета, че редица промени се правят и без съгласуването им с социалните партньори. Въпрос е просто някой да сезира съда за този подход. Благодарим ти, Мария Ванкова, за заседанието на Тристранния съвет и оттеглянето на бизнеса.